Като европейски депутат принуден съм да коментирам току-що изговорените нелепости от отишлия си вече държавен глава Росен Плевнелиев. Колкото и да звучи нелепо държавен глава до това име. Той си е позволил да каже две неща, които са дълбоко неверни. Аз веднага съм длъжен да ги опровергая. Първото е, че има риск от провал на председателството на Европейския съюз на България. Едва ли не, ако Борисов не е на власт, ние не можем да бъдем председатели на Европейския съюз. Това е долна лъжа и спекулация. Плевнелиев продължава да се държи като подлога на Борисов и на ГЕРБ, да бъде пристрастен. Втората лъжа, изречена от него, е, че има опасност от непризнаване на изборните резултати, ако служебното правителство едва ли не бъдело пристрастно към някои от партиите. Първо, не може да си позволиш да критикуваш едно правителство, което още не е създадено. Ние не знаем нито едно име, нито на министър, нито на премиер от служебния кабинет, който предстои да назначи президента Радев, а Плевнелиев вече си позволява да коментира. Наистина, съгласен съм с Кевор, че той се държи като едно малко врабче, нахално врабче, което явно му липсват трошички и ходи сега и си проси от пъдичката на неговия ментор Бойко Борисов. Нямало е по-марионетно правителство от ГЕРБ от това на Марин Райков, което проведе Костинбродските избори, които аз тогава разобличих. Явно Плевнелиев изпълнява поръчка на Борисов, който, знаейки, че няма да може да фалшифицира бюлетини, да пълни урните с фалшиви бюлетини, иска да предизвика политическа криза с тези избори, губейки ги, разбира се, защото се очертава загуба на ГЕРБ, и така той да не ги признае като изборен резултат, за да си спести краха на собствената си партия. И разбира се, Плевнелиев обслужва целият този сценарий на Борисов. Ами самия Марин Райков, назначен от Плевнелиев, беше човека, който се самоназначи. Премиера Райков назначи другия Райков, т.е. същия Райков, за посланник в Италия. Недопустимо поведение на Росен Плевнелиев, който остана до край един зависим човек и президент. Няма никакъв риск за председателството на България, каквото и правителство да управлява държавата ни до година по това време, дори и служебно правителство. Аз като участник на тези избори с Презареди България също искам те да бъдат обективни и безпристрастни и далеч повече имам доверие и вярвам на новия президент и на неговата администрация, която поне знам поименно, отколкото на фантасмагорите на Росен Плевнелиев, който си позволява да критикува нещо, което все още не е създадено. Да се надяваме, че изборите ще бъдат направени не по Плевнелиевски и по Костинбродски и ще създадат обективна предпоставка всички политически сили, включително и новите, срещу статуквото, да премерим силите и да си борим за доверието на избирателите.